на Европейската комисия, което България е поставена и сравнявана с останалите страни от Европейския съюз, България не стои толкова зле. Тоест, тенденцията е същата. Основен гръбнак на икономиката са малките фирми. Основен гръбнак на икономиката, основен работодател, това означава, че кризата е в България. Европейския съюз е 66%, България е 75%. 10% повече, но горе.